днешният участник. Може това. Здравейте, хора! Ние сме Летсфан! И както видяхте, това е днешният участник, който също така ми е и брат. Хора, днес ще правим предизвикателства, които са различни от това, което ви казахме в първия епизод, защото имаме само един участник. И тези предизвикателства са следните. Предизвикателство е играта Horse, което всъщност е... играем ние тримата, нали? И първият човек, който е наред, показва нещо и ако вкара, и другите трябва да направят същото нещо. Ако не го направят по същия начин, те просто стават съответната буква. Второто предизвикателство ще бъде 2 в 1 и ние двамата ще играем срещу нашия участник. Първият, който ще показва, е участника ни, защото не е гост. Втория ще е Йоан и третия ще съм аз, защото така се разбрахме. Ще започнем с нещо лесно. Йоан вече е ич, надявам се да не съм ич и аз. И сега той пак показва. Ще пробвам с нещо пак лесно. Сега следващия изстрел ще е зад табото. Аз съм наред. Аз ще се опитам да вкарам със затворни очи от фала. Сега съм аз наред и аз ще покажа някой лейъп. Сега ще видя кой. И ето, готов. Дано да е. Изстрел назад. С една ръка ли? Сега е. Да, Йорн. Задължително ли е с тобой и с една ръка? Как си искаш да правиш? Какво? Обнасяне с лявата ръка. Аз съм. Ти възикаш ли са, бе? Виж, много странно. Ами аз съм хор. Изстрел с топане. А ще се пробвам да вкарам тройка. Аз ще направя нещо елементарно. Добре. Хорса! На буква ми остава, сега че... Един фал. Сега ако тук пропусна направо не знам. И аз загубя! Той се първи загубил. Сега играем само аз. И брат. Какво ще загубил? Много ще ми скучи този епизод. Някакво. Една тройка. За да разчупим момента. Майко, за малко! Толкова близко! Една тройка. Втори опит на тройка. За малко ти го! Давай! Та парабола.
значи, ще направим нещо по-интересно, което ще бъде комбинация. Нали имам право на комбинация? Ми, значи, почваме. Иване, ела тук. Виж, разкрачвам. Разкрачвам. Значи, първо, един път между краката, след това, между неговите крака, продължаваме право. Ти вкара ли? Да. Честа ли трябва ли? Не, няма никакво значение. Добре. Сзади от тройката. Нека да пробваме. Ух. Е. Дидо, дидо. Една лесничка да го пробвам, дя. Не, ичо. Как си е, дю? А ще видим, ще видим. С табло. Алюб с табло. И ти какво ще забиш ли? Тройка с лявата ръка. Сега е, няма да влезе. Дидо! Rest in peace. А. Лесно да го пробвам. Ма няма да е много лесно за мен. За него ще е лесно много преди. Добре, добре. Къде го сечем? Къде сечем? О, стигай! Трябва да вкараш зад тази линия. Няма значение как. Добре. Какво му е да... Стигай! Ама е без тих пропуснах. Чакай, как се е пуснал? Да, е сна! Той, гледа в вятър. Не мога, не мога. Направо го ще. Беше чудващо как се пропусна право. Плава е просто, ще се пуснал. И нека да преминаваме към 2 в 1, което за нас ще бъде малко по-лесно. И хора, сега ще играем до 24 точки с правилата, че една и две точки. Тройката и зад нея е две точки, а всеки друг плъщ е една. Също така, че изчистваме от тройката. Това е. Стрелям за топка. Ваша. Thank you.
Thank you.
Найс! Иване, стреляй така. Через коми! Той спечеля. Иван не вкара. Това беше епизода. Това беше брат ми. Той ли ви? И това много беше Let's Fun. Ти го казвам по-добре от нас. Да.